В този дом е живяла една от най-четените български писателки от началото на 20 век – Евгения Марс. Нейният литературен салон по нищо не отстъпвал на тези от Париж и Виена. Тук се събира културният елит на София. По тези стълби са се изкачвали Иван Вазов, Стоян Михайловски, Пенчо Славейков, Мара Белчева, Цанко Церковски, Адриана Бодевска. Те внасяли духа на високата култура в нашето общество. Днес салонът има нов живот. Ние отново възобновяваме салона в един преход, който кипи, в който се търси нещо ново. Нещо, което сме загубили в миналото и което искаме да възродим. Преплувам 9 сънни вира. Превързвам... Днешните срещи целят възраждане на паметта и творчеството не само на Евгения Марс, но и на цяла плеяда писателки, като Магда Петканова, Яна Язова, Калина Малина. И ние направихме един рецитал с биографиите и творчеството на тези авторки, с които обиколихме и провинцията, бяхме даже и в Западните покрайнини. Другата цел е вече да може взаимно да се насърчаваме, конкурираме, развиваме, помагаме в творчеството на всяка една от нас. И те издават творбите си в алманаха «Капчуци на надеждата». През март се очаква тематичното му издание «Срещи с България». Обстановката в дома е напълно запазена. На това пиано майстро Атанасов просвирва за първи път акордите на първата българска историческа опера. Още стои подаръкът от Иван Вазов, неговата мастилница. Автентична виенска мебел, канапето, на което Вазов е седял винаги от към страната на терасата. Сега там обича да чете спомените на Евгения Марс, нейната снаха Лилиана Елмазова. Тези четвъртъци, които свекърва ми организира, постепенно се увеличават, почват да идват си нови хора от нашето висше общество. Много са били интересни. 75 години наследниците на Евгения Марс пазят нейни писма до Иван Вазов. Те са единствено оцелелите, защото поетът изгаря цялата си кореспонденция. Днес тези писма са в Държавния архив. Вероятно, те са послужили пред съда. Трябва да кажем, че още през 30-те години Марс завежда едно дело за клевета срещу друга българска писателка Ана Карима. Това е жената на Янко Сакъзов, тъй като Карима обвинява Марс, че всъщност тя не представлява нищо като художествен талант и че всичко, което има, на нея едва ли не Вазов е писал нещата. Така че част от кореспонденцията от Марс до Вазов е използвана като аргументи пред съда. Вероятно, това са всъщност и част от тези писма. Разбираема е завистта към Марс. Успешна авторка на разкази, пътеписи, пиеси, играни и в Народния театър. Преводачка от руски и френски. Вдъхновителка на Вазов. Издава на собствени разноски енциклопедичния алманах полувековна България. Тя е една голяма българка. Патриотка. Защитница на женските права. Фактически тя е била начало на дома. Ръководила е дома. Ако погледнем от обществена гледна точка, пък начало на... Тя е една от основоположничките на клуба на българските писателки, с много забележителен такт като жена-водач. С една дума дейна, амбициозна, благородна, бойка. Евгения Марс е наградена от цар Борис III с орден Дамски кръст трета степен, с корона за гражданска заслуга. Признание за нейната деятелност като писателка.